беше лято, сякаш беше рая. Бях малък и бях щастлив. Още от тогава бях много див. Бях беден, но се чувствах жив. Дрънках цигански, не бях мълчалив. Какъвто по-късно се наложи да стана. Когато стана ята, се захванах. Играехме на топчета, на войници. С прашки гонехме дивите птици. Аз и съседа ми Боби, който беше от българските роми. Харесвах се здраво, няма да те лъжа. Той стана наркоман и края му е тъжен. Но този спомен може би е странно, все още ми е нужен. Работеше за мен, няма какво да крия. Беше ми фен, вкарах го в килия. Правихме оборот, трупахме хартия. За едно изплуване го заключиха ушите. Сеща за кой говоря. Взеха му всичко, оставиха го без воля. Там се случи нещо, не знам какво. Не ме беше изпял, знам точно защо. Как се случи това, беше се причупил. Можах да го позная, беше като щупен. Гледам некролози по целия квартал. След няколко месеца бил умрял. Не ме беше предал, сега ми липсва много. Не беше издържал, беше истинско долу. Равине, искам да ти кажа, няма никога да те забравя.